чудна лента в стил Рапунцел за повече пастрота в косите. Ще ти трябват цветна тел, разноцветни картончета, ножица, тиксо и пистолет за лепило. Би било добре да помолиш някой възрастен да ти помага за безопасност. Е, на работа! Усукай две от парченцата цветна тел. Повтори го и с другите две. Вземи получените форми и ги свържи, образувайки голям кръг. Един съвет. Вземи мярка по себе си. Вземи една от картончетата и прегани на две. После го сгъни на триъгълник. Обърни и повтори действието. И отрежи във формата на листенце. Ето така. Разтвори полученото цвете, отрежи едно листенце и го сложи в страни. Използвайки тиксо да оформи цветето. За разкош можеш да навиеш крайчетата му. Вземи отстраненото листенце, отрежи с ножица и навий. Сложи тиксо, за да не се разгъне. По същия начин приготви и другите цветя. На финала слепило подреди цветенцата върху теленото венче. А сега залепи в средата на всяко неговите тичинки. И готово! Твоята лента с прелестни цветя вече може да украси косите ти!